Повокър, Исус, Аллах, давай, горе, Аллах, Исус и Христос и брат му Христос на Исуса. Давай, те са брати. И брат му Господ Бог. И дай Бог, Аллах, също така почне да играем. Играем с оня от улицата. С Повокър. С Повокър. Исус къде е с нас? Исус е с нас, знаете ли бе, той тук на една икона се е качил, снимки и селфи се прави. С някакъв кръст тук, ама каза, че тежи, да се махаме бързо. Какво става да е бъл стата, видей? Ползва и Повокър. Чакай. Проектът Повокър, засили се и умри. Него е Повокър. Да се Що засиля. стреляше? Защото Повокър, нали викаш Повокър. Повокър. Чай да зареждам Нокията. Nokia с финирче. Да, Nokia с финирче. Ей, виж Повокър свети. Понеже GamePro го няма и сега може да си говорим Повокър колкото си искаме за... Да, защото Повокър мрази. Фърлям се. GamePro ли мрази Повокър или Повокър мрази GamePro? Повокър, Арюдиер. Его да. Да. Де. И сега се отваря Повокър. Виж. Ой, пъти Исусе. Исус като твой хили си бе. Ама не бе, ти Христос бе, брат, по челюстта. Виж как съм забил. Да, изде, зад коля. Брат, не отивай там, ще станеш на Исус. Чакай, търся фрагменти, бе, помнете сме се. Его е. Ще се направиш на Исус или на Христос, не знам. Мисля Исус. Его е, виж, чакай, тук трябва да е един от двата. Его е! Исус ката бе. А ти е Аллах бе, виж му фейса. О, да бе, Аллах, верно. А къде е Буда? Чай, че го намерим. Чай, сега търсим Христос. Или Исус. Или Аллах, пак. Аллах го намерим. Аре, бе, върви по-бързо. Абе, Аллах е навсякъде, Аллах е всичко. Аллах е любов. Аллах е Господ. Аллах е Господ, да. И както към на CS, Аллах is love, Аллах is life. Ей го! Исуска, ти ли си бе? Ти бича на мъди с ръце. Някой те и Повокър! Повокър! Абе, Повокър, що правите? Падна. Спаси го бе, човек. Блъсна се. Ей, да умре за втори път. Чай, ще пръмна. Ко стана бе, къде отидох? Мря. Его Аллах бе. Повокър! Къде си Аллах? Прати го да спаси Повокър, бе. Чай, опитвам се сама на тук. Бягай. Ей, сърва са пердатор. Гледа ли на Росто я превъртя? Как бе? То с колко сме бе да го иба в устата? За 7 епизода или 10 епизода ли я превъртя? Час от... той се само с единия. Само с Ейсара. Ейсар. Но то се изпърдя, брат. Сега ще пръмна. На къв се правиш бе, Повокър? Зареждам чакрата. Тая игра се каже Alien vs Predator, нали? Да. Аз викам Acer vs Predator, което е абсолютно същото. Predator е модел на Acer. Acer vs Predator се казва играта вече. Да, бе. Лаптопа ми е Acer. Ама ние, опа! То смисъл е с хипер дълга, знаеш. Айде покатили са някъде бе, остата ти просто, къде са къде? Да. Че как? Няма много. Кой? Да. Първото нещо, което ще му кажем е Повокър, да знаеш. Нила! Фърли му през терасата. Че не знам къде са, ги взимали. Кажи му про един от двата. Ейсър. Повокър. То с педал ме научи. Така, Повокър, фърли се, да иба устата ти. Фърли се така. Ела така, къде отиваш? О, брат, знаеш ко намерих бе? Ни дей да викаш! Къде е Исус бе? Исус, его Исус бе! Виж му глъта бе! Не, той беше Христос, виж го как съм забил, чакай. Христос? Аллах. Вижте, той е Аллах, аз съм Аллах. Аллах. Вижте на Аллах. И сега, изведнъж Аллах става Повокър. Тут е Христос бе. Тут е Христос, вижте се е забил.
Балко съм хубав. На този планета дали има прах? Бах ти какъв по-локър, мрат. Оле, его Исус, бе! Его Исус, бе! Уличник! Уличник, виж Исус, бе! Има, виж Исус, бързо, бе! Его Исус, бе! Его Исус, бе! Исус? Его! Малко и ръждясъл. Сега ще го видиш. Той е толкова на 2000 години и ти ще ръждясаш. Чакай. Сега ще се качи тук и ти. Що ти на кръста да се снима? Чакай, ела, гледай се. Чакай да ме там Ще ти на кръста да се снима. То скучно направи, бе. Исус ма замеря с Христос! Брат, Замери го с ключовете. до вечера гледай клипа да видиш как Исус ма замеря с Христос, брат. Полка. Брат, замеря ма с Христос този педал. Да. Да. Метнах му ключовете и Аз- те паднаха на улицата и той отиде да ги вземе. Аз ти казвам това, ако имаш някакъв Господ или нещо, нямаше да има случаи, които майки да Абе, губят човек, децата си. Господ е тук с нас, няма да обиждаш Исуската и Господ Бог. Да. Исуската, да кажем ти, обиждаш Исуската, Христос ще наби. Христос много мускулез, бе. Христос е Лазар Ангелов. Само дето Лазар Ангелов се учи от Христос, разбираш. Лазар Ангелов не гледа този клип. Значи, Христос, той ходи на културизъм, такова състезания, брат, обаче те му забраниха. От 2000 години не е ходил, брат. Бати. Ама иначе много нацепен. Его е. Ти ти 2000 години да са бацкаш, човек. Его е по-окър. По-окър. С брада. Чакай, то слиза. Сега не мога да викам по-окър. Идето Исуската и Христос, ялах. Ай, чо? Не бе, чакай. Казвам за клипа. Няма да викаме. Чакай, аз съм насам, бе, къде отивам в намай. Какво става тук? Коста YouTube, с вас е GamePro BG. Те де с мен е GamePro BG. Сега не мога да викаме ония думи. Няма ги кажа, защото той човека има проблеми. С думите. Има двойка по български. Абе не те думи, бе. Бяга, нима гърме, в момента птичвам, не виждаш. Ще не се качи отгоре на отгоре. Следваме и тази стрелка отгоре над екрана, виж каква стрелка има. И е тази точка, там, стани видео, бе. Те де не ги движим. Изърно. Искаш? Да. Жена! Веднага и бил. Жената на? Покър. Абе, Извиняй, Колев. без да казваш нищо. Мълтиш Аллах. Давай изяж го. Чай, стрелям. Що не скочиш да изидеш от тук директно? Хедшот. Ти сега Исара ли е предатор ли? Аз съм предатор. Я да видим кой са пада от всичките сега така. А кога си е Исара? Ей, сега съм след тос и накрая най-доброто ще съм по-локър. Фък. Вече понавик, брат. Тос, ти си тъп уличник, с тебе просто няма да говоря. Защото така моя добър приятел GamePro BG ще се сърди. Тук има нещо. Кокаин. Айде да се друскаме. Знам, брат. Аз гледам, какво да ключиш тези средата на улица. Не бяха на средата. Бяха точно на платното до теб. Бяха точно дето да... Пустай го, той е тос уличник. Искат да ти ги метна на главата, ама не получах. Беше много. Къде си, бе, свиняр? Аз нали гледах, бе? Гледах. Аз Са- седях 30 минути. Кои са тези неща, бе? Лаптоп. Ейсар. Щупи Ейсар предатор. Че умрях в лига. Щупи играта. И сега представи с видеото бъгни. Играта се казва Ейсар vs Предатор. Кой лаптоп е помощен? Ама това е един и същ. Теле. Да, Ей, сър. Предатор е модел на Ейсар.
Аз за ти се бава Мейсън, са предател. Аз съм тъпия и ти вярвам. Както човека, който казва ми брат му. Оле, то запали! Чакрата, мам са. Ще ти пръдна. Фая. Добре, че Що не го изяди, бе? Защото изгорелха. И какво изяди? Доближели го, ще ми запали ей сега. Какво става като да загубиш на лига? Покажи. Че няма лаптоп. Има. Не се получава. Значи, Тук помня, че се търсеха фрагменти. Опа, познай кой тъс. Прощай, брат. Случайно стана. Мара, брат! Опта с голям перстич. Що не цъкна Защото трябва да съм задния. Тежко ли е да си игра, бе? Може да ти тръгне, ама с голям лък. На кой лев ще му е по-хубаво? Той къде ти е? Слизам. Добре, тук нали бях, бе? Ай сама. Ама сам съм. И там горе има, и тук над мен. Аз не разбирам смисъл на играта. Може би трябва да гледам филма. Да. Значи... Мани сега ще пръдна. Чай да става недвижим първо. Тогава ще пърдя. Контакт. Ти се боста в него и той не усети. Откъси му гърба. Готово. Няма грешка. Ама ако наръгаш така Лазар Ангелов и ще ти се щупи това. Нощчето. Чекията. Покажи какво правиш като загубиш на лига. Как някой ми стилне. Какво каза? Каза, че си тука. Е, вярно. И тя говорила за Исус. Аба. Чакай сега, не съм казал Христос. Май се опитал да те пръдна, бе. Има много хора, които са казват Исус. Ама глупости, аз никой не съм срещал някой. Да, който бе. се казва Исус. Напиши Исус във Фейсбук. GamePro 9. Аз говоря за реални хора. Кой идиот си кръсти дето в Христос, бе, човек? А не е Христос, Исус. Е то същото. Не, бе. Смятай колко тъп трябва да се кръстиш детето Исус. Що? Исус! Добре, тогава значи тя къде са си кръстили детето Исус, истинския Исус, значи са тъпите, или? Да. Не ли те е GamePro, кажи му. Брат, тропам. Така ще обиди истинския Исус. Ще каза кой идиот си кръсти детето Исус. Еми родителите на Исус Христос. Ще да кажа на Исус и Христос. Не бе, говорим, тук не говорим за реалния Исус, дето е умрял. Ами, говорим за тапанарщина, пълна. Що? Не бе, Исус е име пак. Едно като Иван и Пламен. Що? Сеса. Цеца. Сеса. Сеса. По-кратко е. Насам съм бил, бе, да се бълбупаха да себе. Не, там съм я точка, да. Просто не Мустафата ще идва. Обаче имало много време, той ще да дойде. Ще да отиде до тях да яде и ще да се върне. Убивам та, що ме стилваш, а? Друг път ще стилваш ли, бе? Надявам се да се Ще върне. стилваш ли, бе? Нищо да излезе. Стилар неща. Гошо като стилни. Гошо като ми стил. Маш, приятел смътаха. О, GamePro, познато ли ти ти място, брат? И сърва са предатора. Познато ли ти? Ето и място, чакай малко, да се заради Нокията. Ето и виж. Хай. Ето тук долу. Взе. Да, бе. Чакай да зареждам чакрата. Аз първо чакрата. Миналото видео много се отстрани не го качих, защото съм як и съм пич и съм много мощен. Пускай тапанар видимост. Той пидерас видимост. Идиотман. Идиотман от страницата на Фейсбук. За вицове. Кой ти мязам? То са... Не са ли блъсна? Що се еба смело е...
Тук излизат човек, гледай го е запрят на мощния. И защо? Ще му бръдна. Що не изяри оня големи, бе? Може Е, бе. да такова в гърба. Що си пуснал идиот мод? Що трябва... Що трябва да го виждам къде е. Ето, тя не може без идиот мод. Чай да я фърлям мина. Бях тука! Колко съм смутен, фърлях си мина. Зареждам мината. Само да стъпиш някъде, аз го затибавам. Ще стъпиш в твоята мина. Чико. Удрят ме! Чай, че Наби с си много. хел, Няма. наби си кокаина. Кой сте? Хероин грешка на кокаин. И ти иначе не ги ли виждаш без идиот мод? Виждам ги, ама с идиот мота се прицелвам автоматика. Кой снимаш? Супер, я искам пак да си десна. Не, честно. Не снимах теб, снимах компютър. Аз обичам да снимам, обичам да ме снимам. Ей, как познах с кой си пишеш? Чакай, напиши... Велик съм. Да дойди? Да. Ако искаш да дай мен, няма бърка. Ама нищо, той има време. Вместо аз събирам компанията и компанията събира мен. Събира на нас. О, О. гръмна. Стана по-лока. Само да ми стилниш още два. Чакай да- Ама ако дойдеш е на леглото, защото аз съм си тук на стола. Няма проблем. Нали затова имах предвид? Майка ти дай ба. Тук има още нитро. Бе, Тос, от колко време не се е разъл ногтите, бе? Кой е? Тос, твоя. Бяха има! О, Дядата. ще бях. Мъртъв. Само да стана аз вие почна да. Айде бе, едно в едно ли искаш, мангал? О, как съм толкова смущен, бе, по принцип не ми е толкова лесно. Защото си го пробва така? 12 аз винаги тук го стрелям някакъв тапанар. Килнаха с парух. Така правях аз Излизам. на Half-Life 2 човек. Преди я превъртах за година-две. Сега превъртам за седмица. Просто влизам хедшот. Ба, Не го слушайте, лъжи. Ниве. просто не знам какво стана, ама... Види ли? Да, видя какъв мамруки надъних. Беше без кръв почти. Кой ти? Вибратор. Я виж колко е мощен. С две страни. Става по-голям. Охо, Ти те с кой два- е? Те с двамата, бе. А, те още. О, ей. Абе, чуй са децата. Да. Охо. Абе, свърши... Свърши си. Надявам се да не ви е харесал. Ако Да го ви е хлеб. харесало, натиснете по-локър. Опа. Да се